Приятели, здравейте! Започва нашето пътешествие. Натоварени. Тиваме към езовир Доспат. Едни много яки вили. Но преди това най-вероятно ще се отбиме до Батак, за да разгледаме. Очаквайте включване. Пътуваме в момента, бихме по едно кафе на ОМВ и в момента решаваме през кой път да тръгнем. Решихме да минем през магистралата, защото другия път бил в ремонт. Там ще наочакват в Пловдив наши приятели, с които да се комбинираме и да мога да пътуваме заедно. И така. Добър на камерата. Вземе от Хаско. Да, отлитат на юг. Тук е сбирката на Еко. И след малко ще пътуваме всички заедно към Доспат. Усмихнете се на камерата, правя си първия влог. С нас е много яко! Да. Чай да снимам. Лекичко, стеличка, безалкохолна и стела нормална 330 класика в жанра. Така пътуваме. Успя ли? Да. Замъчим се да си направим снимки на пирите. И така. Алкохол е лош шофьор. Затова ще купувате безалкохолна стиличка, когато сте душичката ви толкова много е ужаднява и иска да си пие ни биричка. Безалкохолната стела е перфектното решение. В предаването има продуктово позициониране. Тук сме в подножието на планината. Май родопите, не знам. Трябва да сме продукти. Географията аз не съм я учил никога. Да, бяхме постоянно в залата. Пак интересното е, че точно най-добрия даскал по география ни е комшия и искахме да научим нещо, може да. Красиво е много. Община Пещера. Намираме се в Пещера. За първи път идвам тук. Наистина е много красив град. Малък. Планини, природа. Волграче. Приятели, за жалост, за пореден път пътя е затворен. И сега мислим варианти откъде можем да минем. И най-вероятно ще закъснем, но ще стигнем, няма къде да стане, ако трябва ще минем през Велинград и пак ще стигнем, така че на здраве.
Vreme sa v Batak, v Cintara. Спряхме малко да отдъхнем. Но няма да посещаваме днеска забележително, ще е тук. Навръщане в неделя, когато се прибираме от доспад. И така. Но като гледам няма много хора. Изобщо в самия град, тук е центъра. Стигнахме на вилите, къде че почиваме. Автоспад. Вили Белведер, до който не е идвал. Тук има и джакузита, сауни. Тук е механата. Да. Айде. Давай. Айде, Бруно. Бруно, айде. Айде нагоре. Да. Тук са къщите, това е нашата къща. Просто явно това джаджа е много важна. Кажете на камерата, какво се опитвате да направите. На камерата да кажем. Да. На камерата да кажем, че твоята жена забрави най-важната поставчица на вашата кафе машина и сега се опитваме да ви направим кафе. Но нищо не можем. И сега ще пробваме по друг вариант. Да, не знам какво искаш да направим. Представям ви. Представям ви нов модел машина на Крупс. Ела. Бруно. Ся. Там пък ти ще сме, да. Ела, Бруно. Бруно, обадиш навънка. Кривито. Така. Айде слагаме. Айде. Души. Браво на моята жена, че е забравила. Ти както винаги естествено ми се разкрещава. Не съм бе, само казах, че е нормално за тебе това. Най-важното нещо. Ами нормално ще е, като че се оправяш последните 20 минути. Да, да, давай, давай. Айде, излизай, пази Бруно. Бруно, айде. Ще ни се накараха пак. Снаката и с другите момчета бяхме малко в джакузито. На релакс. Сега слизаме към кухнята, към механичката, да се направим захапване. Тия двамата тук много се обичат. Да.
Продължаваме. Какво съм се чува тук? Ай на здраве! Кой е казвам? Добро утро! Преди малко станахме. Ще ходим днеска на разходка на до две пещери. Времето горе-долу е добре. И така. Събуждаме се още. Доста пинахме с нощи. Така. Главно да сме през Велина. Колко трябва да спреме да благодарим и банки на бъдеща? Ще спреме, това си цигари трябва да си. Център. Девен Смоля. Барутин. Кой се дел, че не ти е видиш? Кой стои за скрита? Никой нищо не знае, знак няма човек. Аз ако имахме една стойка за този телефон, да ги да ми купим после. Много маля ръката. Що тя колко е изгледа? Да, аз съм кая качанка. Дърветата гледа. Много красиво човек. Ягодовата пещера. Нали ягодова е правило? Ягодинска. А ягодинската пещера. Не бе, аз съм се поправил. Нищо фърляш след това в дерето. Това е брутална работа. Помниш като кой има на кушна? Ето кога са го е по такива пътища бъряхме. Еми такъв пак беше тясен затворен с... Обаче тук нищо не е обезопасено. Нищо не е обезопасено, ти е кавани. Да, скъли може всичко. Всичко е леш. Това е правил висят. И пата го къде си. Осте, осте. Тук може голяма беля да сте. Набрал си е офроуд. Чакай, че това е много познато тук. Ще една и се стана за няма и 100 метра. Боже, нова е. Човек, къде се намира на... Уникално. Тъпана, къде ще ме накараш аз да се връщам? Какво ме махаш, ме умни? Пос. Това влиза във Вола, директно. Може му изчака. Може им. Снахме на първото место на значение. Ягодинската пещера. Малко почваме обхода.
Тя двамата и тя още не са изтренирали от снежка. Кой? Сме пили? Ние нищо не сме пили. Аз викам, че снимаш на обратно и си... Не, бе. Защото предната е зян, не става. Няма да сбъркате, всичко ви е подредено, се грижите само за ядене. И пиенето е в пещерата. Но не е ракия, вода. Направихме първия обход на първата пещера. Сега ще ходим да обядваме в Триград и евентуално, ако не напреднем много с времето, ще отидем и до Дяволското гърло. Взех си чубрица домашна. Здравейте! След разходката днеска рязко съм заспал и сега преди малко станах. За жалост днеска не можахме да отидем на Дяволското гърло, на втората пещера, тъй като напреднахме много с времето. И така, сега отново на масата, след малко ще пусна, ще добавя кадри от обстановката тази вечер. И утре имаме план да отидем и към Бачковския манастир на Прибиране от Хаско. Общо взето една стабилна разходка. Добро утро от нас. Пием по едно кафе и тръгваме. Ще ходим до язовира долу. И после ще ходим до Горово и до Бачковския манастир. Манастир. Това са садки. Това е. Спукахме гума. Случват се такива неща, нормално. Ама лятна. Ама той вече не е лят. Няма нищо. Ама не е зима. Къде си направо? Само нагоре, да. Ох, ти сега почнеш ли? Не. Виж на 4 секунди. Помнички мрава ребра. Преди малко слуш. Дай, чакай ме, давай. Хайде, дайте всички да се снимаме. Хайде една обща.
Няма още, дай като почивка, нали бе, хубаво. Разваля ти му почивката. Някой трябва да хвани бруно, някой да се смисля. Почивката приключи. Прибираме се от Бачковския манастир към Хаско и надявам се да се виждаме отново.